Дълго може да се говори за личността на Васил Левски. Тя ни обединява и до ден днешен. И ако в днешния ден в десетки, стотици места в България се провеждат подобни церемонии, за да се напомни за заветите на Левски, особено съм щастлив, че тук в Цари Брод ние сме се събрали толкова много хора и си мислим за едно и също как трябва да продължаваме заветите на Левски напред. Мен ми се ще да кажа няколко думи за това, че през последната година, година и половина в Цари Брод и в редица други общини, в които живеят представители на българското национално малцинство, наистина достига един нов дух в отношението и на българската, и на сръбската държава към нашето национално малцинство. Рецидивите от миналото са, слава Богу, зад гърба ни, и от тук насетне българското национално малцинство би трябвало с пълни шепи да черпи от правата, които има от Конституцията и законите на Република Сърбия. И аз съм особено щастлив, че в непрекъснато има нови доказателства за това, че българското самосъзнание е живо, че тук хората и в Цари Брод и на редица други места правят всичко необходимо българщината да пребъде. Хората вече не се страхуват да кажат, че са българи, не се срамуват да кажат, че са българи. Хората се гордеят от това. Те са, бих казал, един пример за това, че в бъдеще, когато и Сърбия дойде в Европейския съюз, нещо, което България подкрепя, ние вече ще заживеем заедно и ще бъдем в един и същи съюз. Така че в днешния ден е особено важно, особено приятно, особено оптимистично и обнадеждаващо това, че се помни паметта на Левски, че си говорим на български, че през тази година, убеден съм, в основното училище Христо Ботев вече ще има паралелка с български език, че медиите, които са тук в Цари Брод и в целия район с българско население, все повече и повече ще излъчват на български. Тоест, това ме прави оптимист и се надявам всеки следващ 19 февруари да знаем, че вървим и спазваме завета на Левски.